Искам да бъда занаятчия, с големите си възлести ръце да дялам дърво, където деца да редят книги, играчки, тръскотини, по което да свири любимият и слънцето да посяда за кратка следобедна дрямка. Искам да бъда занаятчия, брашно да целува всички процепи под ланите ми, масло да се топи в прегръдките на коматите, сутрин ароматът от фураната да задушава квартала в еуфория. Искам да бъда занаятчия, думите ми да бъдат вълни по повърхността на човешкото равнодушие, да откърпват късове навици, да обръщат отсрещните с главата надолу, ако ще да са наивни, ревниви, неподредени, да бъдат истински. По своите тайни от мен пътища, любовта да пребъде. Едно стихотворение, което е писано за един приятел, който днес не е тук, но което общо взето синтезира моето отношение към хората, които са до мен. Всички хора, които наистина са до мен и с което им благодаря. На М. Без теб София ще бъде изгубен чорап, обърната кофа за буклук, ланш на скелитка чесън, неуют, приемната на лекар с лоша слава, опустошено крайче хляб, кантене, празна. И ще завърша с един текст, който е много важен за мен. Тези от вас, които четат текстовете ми по-отдавна, може би, са забелязали, че за мен мястото е изключително важно. В смисъл, обикновено текстовете ми тръгват от една отправна точка, някаква конкретна или случка във времето или място. Но за мен мястото е много важно и едно от местата, които са ми най-важни, е София. Не искам да влизам в каквито и да е нота и обаче и сега пък, иначе и как беше пък нещо друго. Просто София като дом, което е особено важно за бездомен човек като мен. София, 1000 стъпки на място в очакване. София, минало време в минало време. София, чакаща ми лупките на колене и длани, хлъзгава под листата и с нощния сняг. София, банките са повече от новородените. София, 2 лева и оранжев ключ в джоба. София, само минавам от тук. София, всички се минаха. София живее далеч от повечето си изследователи, още по-далеч от всички властимащи. София през зъби. София на несъбраните дългове. София, мраморни, прашни, плочи с антифашисти и молекулярни биолози. София нежно подсеща, че ще вали. София, проблемите изникват като бариери, понякога току между краката ни. София, мигнала на снимката, или все гледат другаде. Много благодаря на всички, които казаха, че искат да им напиша нещо някъде. Само да си извадя писалката. Вечерта остава на вас, пак повтарям, има вина, вода, бира, хляб и така нататък. Ако имате нужда от нещо, заповядайте и се чувствайте добре дошли тук и тук.